Знаеш ли, когато бях в дупката, чувах страхотни истории за Юрий Бойка, кралят на затворническите боеве. Мислех, че е много опасен. Но после той загуби. Загуби от американски боксер. Казват, че Бойка сега е ранен кон. Шампион на тоалетните. Ако аз съм шампионът на тоалетните, какво ще бъдеш, щом ти избия лайната? Няма нищо. Родени сме да умрем. Забавлявайте се с американското ти гадже. Ще му е за последно.